Mercedes E320 V211. Утре предстои разглабяне и правим едно кратко видео, за да видим как работи мотора преди да бъде свален. Всички лампи по таблото работят. Палим. Не свети чек, не светят други грешки. Като изключим трети стоп и изгоряла лампа на стопа също. Доста гладко и балансирано работи лично според мен този мотор. Отваряме. Да видим отзад има ли пушаци. Няма пушаци и от двете гърнета също няма тресене. Така. Потегляме. G-Tronic също работи доста гладко и мазно. Идеално превключва. Тук ще обърнем. SBC също функционира отлично. Няма грешки, спира супер. Върви доста прилично. И с повече газ. Идеално. Моето мнение е, че работи отлично. Реагира много бързо автомата. Даваме газ, веднага сваля предавка. Тук намалям, понеже влизаме в населено място. Става опасно. Добре, тук спирам. След че става ясно как работи мотора и как работи автомата 5G-Tronic. Утре предстои разглабяне, така че ще показвам това видео на хората, които се интересуват за мотора и за автомата.